Здравейте хора, днес ще играем Subway Surf. Аз съм доста напреднал в тази игра и този робот не е първоначалният герой. Първоначалният ви герой е този. Можете да си вземете и този. Този не ми харесва. При се ключата и че не. После много ефтина също е и тази. Или тя пак е не, тя и той са безплатни. Тук, както виждате, това не са касетофони, това са така наречените стереота. И тук имам 17 китари от феста за този. Мога да си взема и този имам. Този ми изглежда най-як. Тук е едно извънземно, за което му трябват такива от кутии са печелят те. Какво е друго? Този на новия апдейт, таковата, на стария апдейт беше това, което можете да се го вземете с Facebook, ако се регистрирате. Този е много готин такъв клон и това. Тази е такава, може да стане такава и такава. Този маник е с коронка, с тениска и с на метал такова. Децата обичат да си играят с такива неща. Си слагат някакви хавлийки, тук се правят на супермени. Сега вампир и такъв. Тази е много ефтина, можете да си я купите мигновено, като съберете парите ден. Този е малко скъпичък. Пък този е по принцип. Този е 12 000, е много скъп. Много скъп. Тази е някаква такава, става и за мажоретка и за някаква там. Това е зомбито. Зомби момичето става такава и такава мотористка. Този е много скъп, най-скъпия. Може да стане и такъв и такъв. На мен ми харесва повече този. Такъв и такъв. Той хипар не ми харесва. На мен не ме кафе. Това. Това са скейтбордовете. Стоя, не знам какво можеш да правиш. Това скачаш много. Това си много бърз. Това те телепортва. Този такъв с череп такъв. Това ви е първоначалния. Това ви е на новия апдейт. По-намален е такъв. Този е някакъв, аз не съм го... този аз го имам, сега съм в момента с него. Тук има звездичка, тук може да се я махнеш. Ма е по-хубаво с звездата. Тук си мега бърз. Пък тук е просто някаква акула там. Такова. Това е като самолетче такова и имаш крила на... Това е като моторче или скутер. Това е дървено такова. Общо взето... това е много яко. Вижте тук отдолу на скейтборда. Отдолу има сега
уста, както виждате тук, и очи някакви. Тук забравих да ви покажа. От тук печелите ключове, като ви стане зелено тук, можете да тук като стане зелено на това място, първото там, натискате го и то в някаква чанта има такова флаконче и то ви дава 3 ключа. Това е новия апдейт. Преди сигарета ще го видим. Тук тези са някакви птици, които трябва да събереш и те ти дават 5 ключа. Другата седмица 25 трябва да събереш, а пък тази седмица на 20 ключа трябва да събереш, а пък по-другата седмица 40 ключа, ама са различни награди. За тази седмица са 5 ключа, другите може да са различни. И общо взето, тук са ми скейтбордовете. Да започваме играта. Тук целта е да не се спъваш и да не умираш в тези влакове. Защото таковаш, ако искаш да се използваш ключ, може да се спасиш, ама има едни, по които се качваш и скачаш. Ето една, по които скачаш. И надолу. То иначе е интересна играта То е интересна играта, изтеглете си я. Тук дет се качваш, ви казах. То са едни такива. Има и разни награди тук, като кучи, обувки. Обувките не са такива разни. Ето обувки не са такива, ами скачаш много високо. Ето, тя ще ви покажа. Оп! И само мрях, защото не внимавам. Да. Ама тук, ако се регистрирате с Facebook, ви дава 10 ключа, 5000 парички, 25 скейтбордове и 5 корпустерома. Аз нещо може да краде лични данни това. Не знам, просто не искам да го правя. Аз имам вече един такъв, който можете да спечелите. И всъщност ние с Кюбсера казваме вместо обувките в Subway Surf, обувки, а не обувки. Защото е така. Ти нямаше как да го таковам. Ама иначе, ако се регистрираш с Facebook в тази игра, можеш да минаваш рекордите на хората, които играят в Subway Surf. И да минаваш рекордите. Интересното е да минеш рекордите, че на всеки минут рекорд ти дават такова. Ти дават кутия, която кутия може сега да взема, ако ми се падне. Ама всъщност тук мислиш, че ще паднеш, ама ето не падаш. Хоп, хоп. Сега ще си взема този ключ. Хоп. И също тези птици
трябва да ги събера, за да си взема 5 ключа. И аз искам да ги събера, ама сега спряха да ми се падат. Иначе само в игрите те се ми се падаха. Опс. Ама гледайте хора да не се спъвате, защото той почва да ви гони и има голяма вероятност да не направо като да таковате, ами направо да ви такова. И също интересен факт на тази игра е, че другите влакове минават през обикновените влакове, през бариери и такива. Ако умрете, да речем, отгоре на влак, аз един път умрях нагоре на влака. С панаки паднах и ме заловиха. Ми е такова. Ами се използвах скейтборд, защото няма какво да ги правя. И там като мрях някакъв такъв автобус мина през другия и полицая се едно ходеше в него. Това е мега такова. Това няма смисъл просто. Добре, сега нямам какво да кажа, просто затова мъкнах. Ето сега взех джетпак. И накрая на тия или има нещо, или просто свършва с стотинки. Може да има по 2 джетпак, като вземеш по-голъб, може да имаш такова джетпак или нещо подобно. Сега забележете, че става по-бързичко такова. Ето сега, както ви казвах за тези кутии, ето сега пред малко вие видяхте, взех кутията. Всъщност целта на играта, забравих да ви кажа, е да вземете всички герои, да ги купите и да ви е интересна играта, де. Добре. Добре, гледах на някъде си умрях. То не е да умреш, ами просто да паднеш. Сега ще чакам малко хора, че тук ще правя на нещо. Което днеска се го купихме и е гачка полото. Добре. И сега да продължим. Ама всъщност мога с затворени очи да го таковам, защото той почти е еднакъв пътя. Опс. Добре, вече не са такова. Се прецаках. Само 19 пари. Ама то... Иначе е интересна играта. Оп. И хора... Мисля да спирам клипа. Хора, ако ви е харесал
клипа, дайте един лайк и се абонирайте, ако още не сте го направили.